Здравейте, пичове и пички, за да ръка пръдберце. Днес реших да се сметна колко ми излиза моят хранителен режим на ден, тъй като видях доста хора, които, чух хора, които се оплакват, че излиза доста скъпо, нямат средства и така, така че реших да сметна моят хранителен режим колко излиза в момента. Като имате предвид, че аз в момента въобще не си правя сметката, кое колко струва и така, което не е похвално. На мен също ми стана любопитно да видя, нали, колко всъщност излиза моят хранителен режим. Та време е да го сметна за помощта. Ще използвам, нали, тази касова мрежка тук, лаптоп, който е пред мен, един дневник, на който се записвам разни неща, и калкулатор, евентуално, така ли, не евентуално 100%, тъй като не съм смятал на ум от доста време. Така че нека да започваме. За целта записал съм си какво хапвам на моя телефон, на MyFitnessPal, естествено. Така, закуска, коттедж чиз, само да си запиша коттедж чиз. Така, коттедж чиз, колко е цената на коттедж чиз? Цената е 1,99 лева цената за коттедж чиз. Да започваме ударно закуската с 2 лева. След това преминаваме към второ хранене при тренировка. То се състои от обезмаслена извара пилос и сурова ябълка 180 грама. Така, записваме си тези неща. Ябълка и извара пилос. Така, колко струва изварата пилос, за съжаление нямам цената на извара пилос на тази касова бележка, тъй като не съм си купил вчера, но по-последно мисля, че беше, по-спомен мисля, че беше 1,69 лева, заедно с 180 грама ябълка. Така, 180 грама ябълка, обаче на ябълките отново нямам тази касова бележка, затова влизам в интернет, за да проверя цените на ябълките в момента. Окей, най-скъпите ябълки, които намерих тук, са 1,69 лева. Предполагам, има и по-скъпи, но по спомен се въртяха точно около толкова 1,69 лева, така че трябва да сметна колко ми излиза, 180 грама ябълка. Та, взимаме калкулатора да сметна. Окей, една ябълка 180 грама ми излиза 30 стотинки, около 30, тъй като, нали, една ябълка може да е 180, може да е 200, може да е 160, така че записвам около 30 стотинки една ябълка. Та, готово е и предтренировъчно хранене, извара пилос 1,69 с 180 грама ябълка, 30 стотинки. Окей, преминаваме към следтренировъчното хранене. То се състои от 4 яйца, 200 грама кисело мляко, верея 4,5% с 150 грама мюсли, 130 грама банан и 350 грама микс зеленчуци замразени. Това, което правя тук, е просто смесвам яйцата с замразеният микс зеленчуци, а пък киселото мляко го правя с банан и увесените ядки, така е по-скоро мюсли. Нека да сметнем колко ми струват тези 4 яйца. На тази касова бележка имам яйца, които са 6 броя, и за 6 броя са 6 броя струват 2,50, както гледам. Окей, сега трябва да сметна колко ми излизат, колко ми излиза едно яйце и колко ми излизат, нали, 4 броя яйца. Така, вадим калкулатора отново. 2, направо пиша 2,50, делено на 6 броя яйца. 41 стотинки ми за едно яйце. Обирджи! Мошенници! Как 41 стотинки е преди, помня, че бяха под сякаш 12, като бях малък. Едва си. Окей, повече няма да се взимам яйца, които са 6 броя в кутия, ще търся 10 броя в кутия. Така, да умножаваме това по 4 и се получава 1,66 лева, се получава за 4 броя яйца. Кисело мляко, верея 4,5%, което струва 1,05 лева. Та, делим 1,05 лева на 2, 0,52 лева го записвам. Така, преминаваме към
мексикански микс зеленчуци, който струва 4 лева. Давал съм по 4 лева да съм за зеленчуци, което е вау. Но аз ям половината на този пакет, така че записвам 2 лева за зеленчуците, което пак е доста. Май няма да имам повече замързени зеленчуци. Ще имам пресни. Така. Окей, след тези зеленчуци преминаваме към банан. Окей, бананите, само да видя колко е килограма на бананите, като в момента нямам банани на тази касова бележка. Окей, банани 2,60. Така, сега трябва да сметна колко ми излиза един банан. Един банан ми излиза 46 стотинки. 150 грама мюсли. 150 грама мюсли. Мюслито струва зърнена закуска. Да, мюсли, това трябва да е. 2,29 е целият пакет. Аз ям, който е 350 грама, ако не се лъжа. Аз ям 150 грама, така че сега трябва да сметна колко ми излизат 150 грама мюсли. 150 грама мюсли ми излизат 98 стотинки. Яйца, 1,64 лева, кисело мляко 52 стотинки, мексикански мир зеленчуци 2 лева, банан 46 стотинки и 98 стотинки и 150 грама мюсли. И отиваме към преди лягане. Така, преди лягане, това което имам преди лягане, сега да видим само какво имам преди лягане. Така, 200 грама пържол от бут, 350 грама домати, 200 грама краставици, това тук го правим на салата. Картофи 500 грама, много обичам картофи да хапвам, 130 грама банан за десерт и също така към тази салата от картофи, салата с краставици и домати добавям около 20 мл зехтин, така че ще сметна и него. Колко ми струва пържолата от бут? Така, пържола от бут 5,50. Като 5,50 за 650 грама, аз хапвам, колко хапвах? 200 грама. Така че трябва да сметна колко ми излиза 200 грама пържол от бут. 1,68 лева. Така. Сега трябва да сметна за по същия начин, нали, колко ми излизат и доматите и краставиците. Краставиците ми излизат 46 стотинки, а доматите ми излизат 63 стотинки. 500 грама картофи ми излизат 32 стотинки, а 20 мл зехтин ми излизат 25 стотинки. Да бе, почна да се стъмнява. Та! Сега, нека сметнем колко излиза целият ми хранителен режим. Започваме. Така, започваме с закуски Кофи Чиз, 1,99 лева. Така, Ивар Пилс, 1,69 лева. Ялка, 30 стотинки, така яйце, така 4 яйца, 1,66 лева, така 2 грама кисело мляко, 0,52 лева. Зеленчуци, 2 лева, аз знае. Но всъщност, мекато се замисля, то микс от зеленчуци е доста богат. Смисъл, вътре царевица, боб, не знам си какво. Да, знам, сигурно какво ще ми пълно отделно, ще ми даде по-ефтино, обаче ще се занимавам да го направя, така че 2 лева. Така, банан, 76 стотинки и мюсли 98, така салата, преливане, пържол от бут, 1,68 лева, не знам дали ще се фокусира. Мисля, че не. Както и да е, целият ми хранителен режим излиза 12,94 лева, като естествено понякога ям малко повече, понякога ям по-малко, така че имайте го преди това. Например, днес мога да ям пилешки гради от бут, но вчера, примерно, ядох сьомга. Ако вместо сьомга, така, ако вместо пилешки гърди от бут, така пилешка пържол от бут, няма гърди от бут, да, вместо пилешка пържол от бут, ако сложим, да речем, сьомга, автоматично това скача с около 6-7 лева.
така че имайте го предвид. Но много рядко ям риба, просто вчера ми се дояде риба и си купих риба. Та, общо взето доста често режим и за около 13 лева на ден. Така че 13 лева на ден, това са 90 лева на седмица. И ако го сметнем, аре ще сметна, да, аз вече го нулирах, така че 90 лева на седмица по 4 и за 300, около 360 лева на месец. Което е, пфф, всъщност ще сметна 13 по 31. Е окей да е за 31 дни и за по-скоро 400 лева, нали, защото аз сметнах по 4. Та, на месец и за около 400 лева това. Като всъщност аз пак казвам, не съм се старал по никакъв начин да си правя сметката и да ми излезе по-евтино. Аз съм сигурен, че ако реша, мога да се вместя и в 7-8 лева на ден. Всъщност аз вече съм го правил това преди. Така че според мен е и за толкова скъпо да имате някакъв хранителен режим, да се храните малко по-здравословно, нали, с зеленчуци, плодове, меса и така нататък, който да е съобразен спрямо вашите цели, да искате качествена мускулна маса и да пък сваляте мазнини. Та, по принцип така е, че ядете и съм сигурен, че ако не си правите сметката, всъщност излиза по-скъпо, защото само едни цигари, един дюнер и сигурно сте направили вече около 8-9 лева на ден. Така че, според мен това с парите е по-скоро оправдание и всеки може да се направи хранителен режим. Пак казвам, това всъщност дори е скъпо, смисъл аз си позволявам да ям храни, които по принцип, когато бях студент, не съм си позволявал да ям. И също така имайте предвид, че аз в момента, смисъл аз не пия алкохол. Дел. Това там не беше моят алкохол, това е доктор Радъв алкохола. Та, аз не пия алкохол, не пуша цигари и като цяло това, на което пръскам пари, е храната и фитнеса. Та, всеки си има, нали, своите неща, на които си пръска пари, но според мен това да пръскаш пари за малко по-добра и качествена храна е много по-добре, отколкото да пръскаш пари за дюнери, цигари и кафета. Също аз на кафе не съм ходил от, не знам, доста време. Та, моят хранителен режим излиза около 13 лева, всъщност беше под 13 лева по това, което сметнах. Имайте предвид, че може да не ям, нали, микс от замързени зеленчуци, или поне няма да е този микс, има доста по-евтини миксове от замързени зеленчуци. Изварата пило също не е една от най-евтините извари, примерно вместо cottage cheese 2 лева, можеше да си взема кашкавана на извара, която излиза супер по-евтино. Вместо извара пилос отново може да взема просто сървачна извара, която също и за доста по-ефтино, тъй като лев 69 тук плащаме за 250 грама извара. По принцип има извари, които са от сорта на... всъщност, мисля, че има извари, които от килограма има лев 69, в смисъл има доста ефтини извари. Така че... също така, яйцата, които сметнах тук, са за 6 лева, в смисъл, 6 лева, за 6 броя в кутийка. Когато са 6 броя в кутийка, а не 10, излиза доста по-скъпо, така че всъщност това е, може би, всъщност моят режим излиза по-евтино, ако не бяха тези яйца, щеше да излезе доста по-евтино, както и извара пилос, понякога не хапвам извара пилоса, понякога пия протеин, който ми излиза всъщност по-ефтино от тази извара пилоса, то с доста. Има доста начини, по които може да се направите яденето доста по-ефтино, примерно вместо пържол от бут, може да се вземете някакви пилешки дропчета. Та, има доста варианти, чрез които може да се направи доста по-ефтин хранителен режим. Та, това е, ако искате да имате бицара като тази, като тези двете бицари, то 13 лева за вас трябва да са нищо. Трябва да инвестирате в бицарите. Та, не ме, какво ще я казвам. Та, това с парите според мен е оправдание. По този начин, като почнете да си смятате всъщност храната, дори може да спестите. Сега като видях колко всъщност ми излиза храната, мога да направя някакви, нали, сметки
чрез които да ми излезе малко по-ефтино. Така че, да, всичко е въпрос на приоритети. Сега, ако за вас е много важно да ходите на кафе и да пушите цигари, окей, правите сигурно, но не се оправдавайте, че нямате пари да спазвате, нали, нещо, тъй като проблема не е в това, а проблема е в желанието. Та, това беше клипа от мен за вас. Ако ви е харесал, дайте един палец нагоре, абонирайте се за канала и коментирайте долу дали вие знаете колко и за вашия хранителен режим на ден. Също така, както сме обещали, ще направим и клип, чрез който ще ви покажем как може по-ефтино да си направите хранителен режим, който да не се лишавате, нали, от зеленчуци, плодове, протеин и така нататък. Така че тук просто сметах моят хранителен режим, но ще направим и този клип, който сме обещали, където ще сметам, нали, където ще направим режим, който да е максимално ефтин и качествен. Та, окей, наистина това беше от мен за вас и до скоро!